Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицински университет град Пловдив и днес ще поговорим за витамин D3 2000 на Принципиум, което е добавка с витамин D3 от растителен източник с екстракт от исландски лишии. Продуктът е удобно опакован в приятни на вкус дъвчащи таблетки, подсладени с стевия. Допълването с витамин D3 е особено важно за деца и юноши в периода на растеж. В този ред на мисли е важно да се отбележи, че симптомите на дефицит обикновено се проявяват едва когато нивата на витамина спадат от патологично ниско ниво. Затова профилактично допълване играе ключова роля за поддържане на дългосрочното здраве и благополучие. Ползваният витамин D3 е на растителна основа, което го прави подходящ и за вегани. Освен това, екстрактът от исландски лишии сам по себе си допринася за подкрепа на имунните защитни механизми. Както подсказва и самото име, D3 2000 съдържа 2000 международни единици витамин D3. Препоръчително е да се взима по време на менопауза и при възрастни хора, като част от комплексната подкрепа при остеопения или остеопороза. Много добър избор е и по време на бременност при кърмещи жени, когато допълването с витамин D3 е необходим за здравето на майката и бебето. За оптимално усвояване се препоръчва приемът да става по време или след хранене. Продуктът е без глутен, без лактоза и е подходящ за вегани. Линк към продукта, както и контакти за повече информация ще намерите в описанието по-долу.